Втори гол в този матч ще даде супер аванс на Левски преди реванша. Седрик Бардон ще бъде футболиста, който поема тежестта върху своите плещи. Какво напрежение за Бардон. Всички погледи в момента са насочени към него. Засилва се Седрик Бардон. Удар на Бардон и гол! 2-0 за Левски! Седрик Бардон реализира 11-метровия наказателен удар и прави резултата 2-0. Левски повежда с 2-0 срещу Киево. По-малко от 5 минути до края на редовното време на матча. Какви нерви трябва да има Седрик Бардон, за да бие по този начин дуспета. Прекрасно изпълнение на французина. Силен, плътен удар, право в десния ъгъл на вратата на Киево. Въпреки че Винченцо Сичиано фана удара, силата с която беше изпълнен 11-метровия наказателен удар не позволи на вратаря на Киево да докосне топката. Левски Киево 2-0. Резултатът от първия мач, но даже го увеличиха. 1-0 за Левски срещу Киево след първото полувреме. Изтича втората на продължението и отново атака за сините. Седрик Бардон с топката. Седрик Бардон от границата на наказателното поле. Удар и гол! 2-0 за Левски. Седрик Бардон още в втората минута, 47-та минута от началото на матча, втората минута на полувремето. Левски повежда с 2-0. Гол майстор Седрик Бардон. Левски вече е в Шампионската лига. Кой каквото ще да ви казва, но не могат домакините от Киево да направят чудото. Левски в Шампионската лига. Едва ли сме си мечтали за по-добро начало и на това второ полувреме. Отново удар извън границата на наказателното поле в десния ъгъл. Страхотно изпълнение на французина Седрик Бардон. Левски повежда с 2-0. Общ резултат 4-0 между краката на Давиде Мандели. Промуши топката французинът. Левски вече е в лигата, дами и господа.